Давай да снимам, давай. Амкай, яш бе. Ще те пуснем в YouTube. Давай бе. Яш бе. Айди. Айде ще спре. Видео. После ще ти пусна да гледаш. Как ядеш? Започна? Не. Само е. Да. Държи на пауза. Давай, давай. Кой знае къде се записваме. Ще дам ти, бе. Давай, давай. YouTube. YouTube. Да, YouTube. Фейса. да, много, да. Фейса, не, аз ще го Ага. Кой да прави човек? Да видят как става. То си вика тая. Да, не било вярно. Вкусни ли са? Хубави ли са? А? Кажи нещо на микрофона, да го пуснем на брат ти да го чуи. Кажи, много са хубави, много са вкусни. Много заради на моя брат, все така да ме храни, Точно така. да ям принцески, да пие кафе, Разбира се. алкохол, цигари не. Разбира се. Аз ще го слушам. Трезвеник. И моя брат е той също, нито пуши, нито пи моя брат. Разбира се, Това разбира е се. стар Само шофьор. така. Разбира се. 35 години управлява кола. Е виртуоз на волана. Никога не е барнал чашка, машка. Никога. нищо. Не. Алкохол никакъв. Не И на бира даже не пи. Не на алкохол. Никакъв. Точно така. Никакъв. Ходи по сватби. Той да е трезвен. Разбира се. Другите могат да пият, но той не. Той не. А Барни какъв диджей? Да. Какъв диджей е пиян? Не може да води, да. Не. Може да води. Как ще води? Да. Разбира се. Такачка. То е хубаво, че гледате. Разбира се. Нека. Това се иска. Та гледай, ти ще го слушаш. Ама. Иначе виж, че няма кой друг вече. Няма. Това е. Той остана и това е. Нека да е жив и здрав. Без тези хора ние сме за никъде. Да. Да, така е ли? Хубава ли е принцеса? Уй, сега така. Ги прави страшни, ги прави. Страхотни. И горе-долу колко издържа? 1 час? Да, с гладните издържам. Мога да издържам и с гладните после. Така е ми. Разбира се. Като апни човек, друго е. И аз викам глад някой път, ама тури малко вътре. Почва да свири, да е? Цигулката. Как бе? Такачка. Да. Нека. Още малко ще стане времето да се оправи вънка. Не топличко с така на пейките вънка, на столчите, на масичките. То мини, оне мини. Се разкарваме. Ще седнем на топличко, на хубаво време. Ще издържим. Амка. Още малко остане. Такачка. Аз ще го пусна на брат ти да го види. Видео ще направим. Да кажеш и поздрава ще чуи. Така. Разбира се. Как? Той ще се радва. Ще ме вика, дай да го префърля това, да го имам за спомен, да стои тук на неговия телефон, като го префърлим. Да не? Нека ще го има. Майка ми не ги използва Ники. Може да се пробираме и викам, ще ги правя в следващия момент, то нямало. Тук не е ли прочете рецепта? Не. Аз Сашо тама се тръгваше и викам, да оставам да се прибира.